Давай бе, готов е. Снимаш ли го? Да. И здравейте хора, аз съм FlorinBG и днес ще снимаме на Майнкрафт. Pocket Edition. Номер 2. И да, първи епизод събрахме само материал. Направим къщата. И така ще свършим и този епизод. Ако искате по-дълги клипове, пишете в коментарите или давайте лайкове за повече клипчета. Ударете един лайк. Айде. Къде бе, навръх? Аз тук ще правя храни. Абе, къде те питам, бе? FlorinBG. Къде изпяха, бе? Виж, че съм по-слаб от тебе, бе. Така. AutoBG. И хора, пада ми батерията. Колко процента имаш? 3. Ма зарежда ли? Слабо спря. Пак почва. Хора, няма никакво стъкло, това е гадно. Абе, ще намерим. Фата с къща, бе. Някаква яка. Чупи ги тия кайовци, ще ми бъма. Надалече ли живеем? Кил нима. Да дойда до тук, защото е малко бутчета. Да се опитам или... Дали ще имаме късмет. Ако сме надалече и записи. На 4, давай. Дай би има. Сега виждаш ли ми никой? Чакай аз още. Не. Fuck my life. Ама аз знам, бе. Много товари. Бле. Здравейте хора, не го пуснах. Аре бе, говори. Пусна ли го? Да, пуснах. И здравейте хора, аз съм FlorinBG и така включихме сонвата по място, защото там всички зомбита ни баха майката. Слаби сме, знаем го, не можем да играем. Но, какво да се прави? Имам 2%, сега ще ми падна. Шанс. 1. Хора, с малко шампани, батерията и след това приключва. Няма приключва. И как? Като няма ти падне батерията. Крава. Крава или овца? И крава и овца, ама овцата се оставя, а кравата. Веско чупи е тук, ще ги чупа е тук. Това дърво, всичкото с дърва, бе, нали? Си дървото. Гри, бе! От всякъде. Си покача. Ето как се изключи. Брат, ти като ни си го включваш, много ясно. И докато го целя, то ще падне 1%. Аре бе! Спасих се! Имам 44. Процента. Не. Аз имам още 8. Имам 44 дърва. Аз имам още 8. Хора, та поредица не знам. Веско, до кой епизод ще стигаме? Сигурно не бъде 40. Ти къде отиди сега? Нали, събирам дърва. Ама не ти виждам ника. Ено ще обикаля.
къде отиде бе, Аз човек? вече те виждам. Аха, и аз чакай още вълна. Овца. Чакай, И ото. проблем. Точно 3. Ти колко имаш? 3. 3, аз 2. Не значи доглата. Ма ти имаш 3. Забеднява. Трябва да... Ще намерим, бе. Прави си меч още от сега. Тихо бе, хора. Тихо бе, Нико. Теба. По-тихо, ама ти траска. Къде си? Пак ли си там? Пак ли там опираш дърва? Айде, вече имаме 3 вълни. И за какво ти колко имаш? Ще имам 3. И аз имам 2. Стигай ти, бе! Сними клип. Не знам, бе, мамо. Абе, човек, какво стоя? Ма, брат, докато сними клип баш. Fuck my life. Майка му каза, няма да ба. Да, ще събирам тук. Седи процент се държа. Хора, това е трол. Сега ако се го изключай. Защо нашо клипа? До сури, да. Имам бутони, 8 бутона. И за какво не са? Да го знам, не балсам. Ама, брат, ти. Убил едно порки. Циганин дет не му пусна нещо. Ромче. Ето ма. Хубаво. На ти една пържголка. Дай. Аз имам пълни бутчета. Пълни бобчета. И виж какво имам, човек. Фана ме якия меч. Крамадан, гледай сега какво става. И мене биш. Без да искам. О, 3 имам. Да, хора, сега се развиваме. Къде ни бяга той чудо? Много си... Къде си, уе? Сега като бием Това- тази крава, спираме клипа. Ако искаш, спирай клипа. Сега с малко на храница. Ти имаш 1%. Това беше от мен. Лампи. И Флорин БГ. Чао.